Здравейте, приятели! Днес в този клип съм с Йони долу ноги. Здравейте, приятели! Аз съм Йони Ди и сега ще снимам на Майнкрафт. Овца има! Познайте кой. 3 малки! Виж, 1, 2. Чакай малко, сега ми стана нещо и станах... много фотове съм! Твърде съм тъп! Тъп съм! Тъп съм! Options. Къде си? Нещо ми трябва тук бацис. Това ли било за бутоните? Чакай малко. Бациза, стилотакон. Бациза. Да ми е на средата. Колко хората видях? 3 бебета овце. Имам едно бебе кокошка. Мамо, обичам те! Къде си? Къде си? Едмел. Аз стилам да убия едно агне. Не! Добре. Изчакай да порасне. Добре, де. Чакам да порасне. Ето едно прасе там. И овца. И куче. Къде виждаш, бе? Бебе кучето. Мисля, че ти виждам скина. Тоест, виждам ти нейм тага. Виждам ти нейм тага. Една пещера има тук. Аз стрима... Убий прасетата. Стрима ще го махна. Защото нямам нищо яко. Да факим да. Чай малко. Хора, вижте, кол открих. Прасе! Убивам те, тъпо нещо, бе. Яла при мене Виж, слез тъпо долу в прасе. пещерата. Да ти дам храна. Чай малко. Аз къде ми... ми е храна. Добре, и аз имам храна. Чай долу. Ела при мене да ти Долу дам. при една пещера ли, бе? Добре, виждам ти нейм тага. Най-лесно по нейм тага ще се намираме. Кол! Давам ли? Аз се купай небе. Бе, за теб е това. Дай на ти пилето, бе. Пилето. Аз ще покопам мост малко кол. Добре, да копаме двамата. Чакай, защо при тебе е тъмно? Трябва да си направим... Трябва да ми още... Ето и при мен вече е светло. Не толкова, но... Пак нещо. Добре. И двамата ще качим клип. Добре. Още 3, още едно ми трябва. Добре, вече мога да направя печка. Аз имам 11 там. Не, ще продължим. Не, той ще от тях ще продължи. Добре. Той да идва обаче. И да се знаем за работата на много време. Аз направих една факла и сега направих една печка. Ама, за какво направи нов крафтинг? Защото не знаех къде е другия. Какво си направи? Така ще направя печка. Ти направи ли? Аз вече направих. Виж до тебе, бе! Окей. И пускай месото. Добре, пускам месото. На кол. Добре, месо. Целият кол си служи вътре. И моя цел ли? Поне направих и аз малко факел. Ето и при мен е светло. Добре, това Аз се сложих целия кол. Аз трябва малко факли да направя. И взимам малко. ма закопай, за да не влизат гадняри. Добре. Ще закопая, ако мога. Само да направя торчо. Направих торчо. Добре. От дърво. Аз нямам кал обаче. Йони Ди. Айде, моля. Ти закопай. Спри за момент, да се прибере, после пак ще покажа. Чуваш ли? Чема. Айде, чува. Но, мамо, тихо. Ще взема мерки.
Не само ще взема телефона. Ама защо се дърво? Нямам друго. Еми аз скал щях да закопая. Алика, айде, веднага. Приключваме. Значи няма да стоя тук почти един час не си изчаква. Има закопай. Алекс, ударихте. Не ме убивай. Убивам кокошката. Добре, ако искаш факли ме убий. Ти ще ми дадеш една-две. Чай малко. Искаш факли? Добре, убий ме. Не. Имам факли и кол. Добре ли закопа? Да, сега светни. Аз нямам. Имаш факли. Край, вкъщи. Добре, аз ще ти звънна, когато такова. Ти не играй. Добре, то няма какво друго. Свързани! Ние сте се свързани! Добре. Айде, Чао, Алекс. вижте какво, понеже сме мързеливи домакини с сестра ми, понеже сме мързеливи домакини с сестра ми, ще дадем ли супа и салата за вечеря? Не, може да сложи супа. Размазало се вече, иначе не искам супа. Приятели, Алекс, т.е. Йониди. Аз казвам Филип, истинското име ми е Филип. Оризче, тераторча.
Таратур. Горището много. Не, само таратур. Това ще е вечеря. Да. Разглупци, стани да събери кукурчетата. Я ли ще ти? Бях с чорапи, бях с обувки, бях с всичко. И цигарите ми останаха някъде. И он иди след малко ще се появи. Да. Да. Пора до тук се приключвам с този клип. Бай, бай.